Уважаеми професори, уважаеми господин ректор, професор Бончолов, благодаря ви за тази чудесна възможност, която ви дадохте днес, за да участвам в това изключително вълнуващо за мен събитие. Даването на ефтините награди. Даже сега, когато говоря за това, леко пресипва гласа, защото ще разберете моето вълнение. Всеки път, когато идвам в старата столица на Велико Търново, това за мен е събитие, не просто посещение. Особено сега, днес, когато можем да връчим на толкова изтъкнати учени ефтимовата награда. И да поздравим един от най-големите, най-сериозните, най-проспериращите български университети, университета на Велико Търново. Казвам го не случайно, не защото днес съм ваш гост. Впрочем, аз никога тук не се чувствам като гост, защото една част от моята младост мина точно в Велико Търново, точно за да се занимавам с въпросите на медиалистиката, на археологията. Но днес е особено вълнуващо, защото само като погледна човек този състав и си казва, ето това са истинските наследници на Търновската книжовна школа. На онзи втори златен век в българската история, в който се създава толкова много литература, преписи, изкуство, който принася славата на България и на Второто българско царство далеч зад нейните предели. Когато човек се замисли какво е Евтимиева награда, един монах, патриарх, исихаст, който предполага смирение с молитва и едновременно с това превърнал се в една от най-величавните фигури в българската история. Човек, който вярваше повече на перото, отколкото на меча. Дългата българска история е записала много победи на знатни царе. Но винаги най-важното оръжие, най-проспериращото е било книжнината и просвещението. Тогава са златните векове в българската история. Първото българско царство и тук, във второто време на Търновската книжовна школа. Днес, в навечерието на празника на българските будители, искам да изкажа своето искрено преклонение пред вас. Пред това, че толкова време през годините успяхте да съхраните много от нещата, които другите университети, за съжаление, безвъзвратно загубиха. Аз никога няма да забравя колоквиумите по старобългаристика и византология, които се правиха тук. Няма да забравя никога как чакахме с нетърпение и с трепет всяко ново издание на едно чудесно списание като Палео Булгарика. Как с още по-голямо нетърпение чакахме следващия разчетен надпис. Спомняте ли си, уважаеми дами и господа, нямаше по това време дигитални техники, нямаше начин по който да се снемат тези надписи. Правихме го на една мека хартия, след това слагахме отпечатъка върху графит. И така работиха и са работили едни от най-прославените и най-сериозните български учени, професори и преподаватели. Няма как човек да не се вълнува, когато точно в този университет не само се запазиха, а се изградиха най-сериозните български учени в областта на старобългарски език, старобългарската литература, на сравнителното езикознание. И не само преподавайки тук в България, но далеч разнесоха славата ни на най-старата литература и книжнина зад пределите на България. Така както, впрочем, са правили и онези велики българи и герои от Търновската школа тук, старата ни столица. И не само патриарх Евтимий, и Григорий Цанблак, и Константин Костенечки, и много други, които са оставили имената си. И тук ще споделя с вас една голяма болка. Болката за това, че къде заради нихилизъм, немърливост, неоценяване на какво означава това за България, загубихме доста от своите лекторати в чужбина. Изключително ми е тъжно, уважаеми мои преподаватели и професори. Днес има европейски университети, в които има лекторати по македонски език, каквото и да означава това, но няма лекторат по български език. А имахме много сериозни позиции и в Унгария, и в Краков, в Полша. Имахме по целия свят, в Германия, знаете, в Регенсбург, в Кьон. Почти нищо от това не остане. И там, където ходим с моя екип и се срещаме с българските общности,
Непременно искам срещи и с местните ръководства на местните университети, за да се опитаме да върнем това, което безвъзвратно сякаш сме загубили през годините. Трудно е, но ви уверявам, че не е невъзможно. Трябва да има воля на държавата да го направи. Когато тръгнах да се занимавам с този въпрос преди 3 години, оказа се, че ние не само не стимулираме хората да отидат на тези ректорати, не само не запазваме влиянието си чрез тях във водещи университети в цяла Европа, но сме създали безкрайно много бюрократични и административни пречки към самите лектори, към българските лектори. Неуредени, командировъчни, престой, заплащане. Сякаш го вършим това нещо на сила. Ето това ми се иска да променим. Не може една от най-старите държави в Европа, с най-старата държавна традиция, да се откаже така лесно от своята роля, от своето влияние. Държава, която е създала една от цивилизациите, славянската цивилизация. Много е тъжно. Но да гледаме само назад в миналото, какви грешки са направени, не е достатъчно. Трябва да гледаме напред и заедно с вас. Аз съм сигурна, че вие сте съюзници, мои и не само мои, на много други хора, на много други родолюбци в страната. Да се опитам не само да си върнем позициите, но и да продължим напред. Има условия за това. Събужда се отново интереса, особено на докторанти, към българската литература, към старата българска история, към старата българска литература. Тази година, заедно с наши водещи лектори в университети в Европа, направихме една инициатива, която бихме искали да продължим и с вашия университет за напред. Така наречените литературни маршрути. Докторантите, които пишат за България, било то етнография или стара литература, или по-нова литература, или възрожденска литература, осигурихме им възможности и условия да дойдат в България, да стоят повече от 10 дни, да видят местата с очите си, за които пишат, да се потопят в тази атмосфера, да пишат още върху това, което са започнали. Младите хора бяха изключително доволни. Първо, искам да ви кажа, че за моя най-голяма гордост говорят великолепен български, което вече говори за качеството на нашите лектори навън. Една от тях беше в Сопот, защото нейната дисертация е свързана с творчеството на бъдята на българската литература на нас. Едно друго момиче беше в южната част на България, защото се занимава с етнография, беше предводила много от съхранилите се автентични български села с българските традиции обичаи. Казвам това накратко, макар че тук мога да говоря много, защото много ми се иска този проект да продължи и с Велико Търновски университет. Което впрочем, държа да отбележа пред вас, че университетът, който най-добре работи с 103-то постановление на Министерството на образованието, т.е. това е привличането за студенти и докторанти на деца, които са в български. И няма да скрия разочарованието си и обучението пред вас, че за съжаление има ректори и университети в България, които отказват да работят с това постановление. Както грубо ми казаха, не мисля връзка сметка. Сякаш тази сметка се става пари. Сякаш от тези деца, които ние ще привлечем да учат в България, защото такъв е техния корен, такъв е произходът на техните фамилии, не е по-важен от това, дали се връзва нечия ресурска сметка. И аз наистина ви благодаря от сърце, защото знае колко много усилия полагате на това обучение. Преди малко професор Бончев спомена колко много докторанти. Аз съм сигурна, че това полага на това, точно по това постановление. И да не скрия още веднъж и възмущението си и тревогата, че трудно събираме като държава в един регистър хората, които са завършили от български произход, от българските висши учебни заведения, за да можем да се опрем на тях утре, когато част от тях са се върнали в български домовници, било в Бесарабия, било в Северна Македония, било в Албания, за да преподават български език, било в събутно-неделните училища или в специално училище за изучаване на нашия език. Много дълъг е, уважаеми дами и господа, този разговор. Днес сме се събрали и за празник, но не мога да скрия тези проблеми от вас, защото аз съм от хората, които търся съюзници за тези неща. Много обичаме да говорим на маса за това какъв е нашия конфликт с Република Северна Македония, да обсъждаме. А всъщност,
кой направи истинската крачка? Но направихте го вие, когато тръгнахте по този тръгнав път да правите филиал на Търновския университет в Република Северна Македония. Иначе, както виждате, комисията, която е със закон, е създадена и трябва да работи уж за пренаписване на един учебник и със други. За цикли тя блокира, тя не работи. И това е признанието и на участниците от българска страна. Всъщност, вие, вашия университет, направихте нещо много по-истинско и нещо, което ще има много по-добър резултат, отколкото хиляди безплодни преговори, за което наистина заслужавате едно голямо благодаря. И накрая позволете ми да кажа още нещо. Ще се позова на думите точно на патриарх Евтим. По-скоро думите са на Григорий Цамбур, от неговото буквално слово за патриарх Евтим, който казва за тази велика личност, че с перо изважда от дълбините на невежеството спасяемите. Много мъдро изречение. Защото няма по-голяма беда от невежеството и безкнижието. От това, което ни се случи през последните години, да забравим откъде сме тръгнали, да забравяме своята история, да ни я предаваме на поколенията напред. Ще ви споделя, че имам една идея. Искам да направим един голям форум в България с всички страни, които пишат на кирилица. Това е не само моя мечта, това е амбиция, това е идея, която моля за вашето съдействие и за вашето партньорство. Ще ви кажа защо. За съжаление, в много страните, които днес пишат на кирилица, почват да я губят, почват да я заместват. Включително, впрочем, и страни от рамките на бившия Съветски съюз. Трябва да направим всичко възможно да си спасим азбуката. А това може да стане само когато мислим, говорим, правим научни симпозиуми за нея, връщаме нейната слава, обясняваме откъде е тръгнала и какво е направила за човечеството. Не са един и два случаите, уважаеми мои преподаватели и професори, в които дори в страни от славянския свят се опитват да пренапишат историята. Няма да скрия разочарованието си, когато в Словакия разбрах, че Кирило Методиевото дело приключва с дейността на Методий. Какво става с учениците? Какво става в Преславската книжовна школа? Как се разпространява тази култура и литература и писменост? Там няма нито една дума. И това с учебниците в средното училище. Много пъти молих предишния министър Вълчев на двустранна основа да се споразумеят със своите словашки, защото и в Чехия е горе-долу същата ситуация, със своите словашки и чешки партньори, министри. Тези грешки, защото за мен това са грешки, това е грешна фактология, да бъде поправена в учебниците. За съжаление, не бях чута. Много от нашите управници и политици не съзнават какво правят и не знаят, че това е нашата гордост, това е нашата история. Но не можем само да се хвалим и да се епичим като брошка на ревера, а трябва да се работи за разширяването на това влияние. 3 години му обяснявам, че трябва да направим всичко възможно да създадем български културен институт, както има Гьоте, Сервантес, френски културен институт. Тази идея се поддържа не само от мен, тя се поддържа от българската интелигенция, поддържа се от нашите общности зад граница, тя им е необходима. Отново не бяхме чути, макар че разработихме проект, имаме варианти, готови. Само да влезе в Народното събрание, защото за мен такъв институт трябва да бъде закрепен със специален закон, за да може да просъществува и да бъде опазен от някое следващо правителство, което ще не реши, че това не е необходимо за България. Накрая, вместо поздрав за будителите, бих искала да се обърна към вас с няколко думички. Трябва да върнем ролята на българската интелигенция. Вие сте водачите на тази интелигенция. В една среда на естествени кризи, на много съмнения, страхове в хората. Те са нормални, човешки. В това отрицание на култура, на история, на познание, на това царство на безкнижници, вие сте истинските водачи. Защото аз, будителите, ви считам за водачи. Те винаги са били и ще бъдат водачите на своя народ. Така както беше в онези години, в
робство и робство патриархите. Не бива да се оставяме на една много брутална, креслива среда, да претопи българската интелигенция и да я зачерпи. В това отношение искам да ви уверя, че има много хора в България, които са на наша страна. Но сякаш губим техния глас. За мен всяка издадена книга, всяка една научна конференция, всяко едно научно достижение е част от тази битка. Създавайте повече. Радвайте ми със своите научни открития, със своите трудове. Прославяйте България. С лекторите, с конференцията, с вашето познание и с вашето ниво. Професор Кенано, вие сте един от хората, от които аз съм се учила. От вашите трудове, от вашите книги. Цитирала съм ги. Дори сега, когато вече не се занимавам толкова с тази наука. Много бих искала поколение след мен да познават и вас, и професор Халанди, и всички тези чудесни хора, които днес получиха наградата. Благодаря ви още веднъж за всичко. И ще ви кажа, професор Бончолов, не са толкова важни фанфарите навън, на площада. Важни са фанфарите в душите на българите, когато чуят за своите професори, преподаватели и родители.